Святому Духу, и не присно и во веки веков. Ваше Високо Преосвещенство, уважаеми господин областен управител, уважаеми господин ректор, уважаеми родители от Швейцария, уважаеми колеги! Днес е Международният ден на здравето, нашия професионален празник. Искам да честитя на всички, които работят в Света Марина, да им пожелая здраве, искам да им пожелая нови професионални успехи, сили и енергия да продължим да успяваме. Тази година сме пред откриването на най-големия модерен онкологичен и лъчетерапевтичен център. Тази година очакваме да зарадваме варненци и цяла североизточна България с лабораторията за костно-мозъчна трансплантация. Тази година очакваме старта на следващия програмен период с ситуиране на Европейския съюз, за да стартираме нови проекти. Искам на днешния празник от името на ръководството на Света Марина да връча почетен плакет на Света Марина на областния управител на град Варна, господин Великов, за изключителния принос, подкрепа за развитието на Света Марина. Митрополит Йоан е за първи път в Света Марина. Аз искам да му връча плакета на Света Марина за неговата хуманност и духовна подкрепа.